също, но здравейте, не искам потребители да на YouTube, да, тъй като не мога да почна клипа нормално, защото те само дърдорат, го почваме така спонтанно. Yeah! И съм ги намалил тя, и това беше от нас шоу. Не знам дали играта се чува силно, не знам аз как се чувам, просто микрофона ми е букук и банди камън дури в звука. Просто играем на най-голямата сложност. Знам, че се насерем. Отсякъде. Играем на Diamond Store. О, на Diamond Store ли бе? Това лесно е. Ама е One Down. А колкото е One Down? Чакайте да такова. Място да отговаряте веднага обзваме. И не трошете алармата. А, супер, камерата е тука. Here goes nothing. Леко бе. Бойно. То му трябва доста време. Ти мога е хакна ли е? Чакай. Може бе, всеки път може. Обаче тоя път и... Аз ли мога ли им трябва скилс? А скил де. Чакай, аз ще застана и така на едно място да покажа всички цивилни. А, идва една цивилна. Трябва бързо влизаш вътре. Две. Унищожай. We had a slight weapons malfunction, but everything's probably all right now. Well, като път ги всяка ги уби с секондари, а с търт пепън. Имах с някакво нощи. Ама нямаше нужда да лесиш боди. Виждат го, виждат при мен, са го виждали. А, добре тогава. Thanks. Ами... Втория пакет беше тука някъде. Те е със спалната различни места. Някой да ми да ходи да го потърси. Е, на там дето уже трябва да е пакета. Ето, тук има един. Чесък, как ще го направим? Чакай. Мой какъв да крикли. Не, директно. Е, тук има няма смисъл. Заяви, тоя пакета не е толкова важно. Добре, сега трябва да е месим. И там не е важно. О, не идва някакъв. Ооо, там е цивилен, обаче не е завина сам. Аре да го вкарам в това, аре да го вкарам тук. Трябва да премести в секюритито. А, така. Come with me. С едно въже по-малко. Hands up, head down. Въжете е много. Преди имах повече въжете 7 по-малко. Follow me. Преди имаше по 8, наистина. Не бе, аз преди имах по 9, а 7 по 6. Follow me. Винаги си имал 6 въжета. Не, аз имах 9. Не, преди беше 8. Или 9, нещо такова. Ай. Да, тука някой... Виж дали има... Ами, има камера, но той няма смисъл. Да. Камерата няма какво те види. И тука има 4 цивилни деца седнали. Не би трябвало да те видят. Те си гледат телефони. Ай. Някой зад мен да сложи маската. Аз. Сашо, сложи маската. Аз съм аз, аз сложа маската. О, Цецо сложи. По този път, еко с витрините. Его гарда. Зачо, още ти му... Остава ни още един пейджер сега. Аз си двата ги... Единя го правим в валка, по другия начин. Той има още един пазач. Да го таковам ли? Да го сложи в... Кога го шокират? Изчакай да го гледам... Да, слагай ги. Щото има една... Дето... Последния карт е там долу. Да, аз съм го маркирал. Е, виж как го бъгна стената, ате виж как го бъгна. Добре, добре, че взема... Виж това как го бъгнах стената. Добре, имам една идея как да го направим. Някой идва. Тецо, леко, леко, Тецо. Леко, леко. Имам една идея, значи поставям ACM-а, убивам пазача, отговарям му и вие слагате цивилните долу. Ама чакай ти, не сега. Кой го спотват? Не съм аз. А, мен ме спотват. Ама аз съм без маската, така че... Няма страх. Не, само да огледам. Обойте сме от... И, чакай. Вънка човек има тъпи цивилни. Да, това е най-големия проблем. Да, ще ги убием, да. И почваш да спамиш F и да ги бъдам. Е, аутизъм пауър, ти имаш две ACM джамъра, бе. Да, бе. Ой, чакай, чакай, чакай. Горе има вътре, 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 влени, вътре. Това е картата, това е жената картата. Знам, това е важното. И то път не стреляйте по това. Дайте на мен картата. Аз изрех. Мислете я. Не, не там бе, Валю, не там бе. Ууу, виж къде, че видат. Аз не откривам аз. Follow me! Какво е такова? Айде да си я махне оттам, че ще я видя. Follow me! Гледай човек, тя е тръгва да излиза вънка. Тя следва тебе. Follow me! Вече не. Сашо, тримаш ли тук? Да, да, да. Чакай малко. Така, на три... Само един пазачик. На три, цето слагаш джамър,
А ти си слагаш маската, Сашо. Чули? Добре. Едно. Чакай. Ти две, но. Две, три. Давай. Карта са. Гарда. Само не по витрините. Със секло. Леко. Ще смята. Къде е това? Къде е армата? Аз ще ни пожратка. Няма арма. Повеки на земята. Няма арма. Вънка има някакви, не. Добре. Не дейте ги... и оправят. Подкрепете. Не ги убивайте, защото много пари. Те, които нямаме въжета за тях. Аз имам много въжета. Това е слагане. Аз нямам вече въжета. Къде е това за слагането на кика? Ето. Внимайте сега, не чупете. Къде е, Вало, къде е? Не чупете. Вало, къде е слагането на кика, да бе? Някакъв човек, някакъв... А, ще е такова. Къде слага кика, да? Ами не знам ти дали каза, че го видя. Отгоре се слага. Това беше лампа, дед видя. Къде горе? Само горе ни. Че, още хора има. Отвънка. Може. Да, аз го правим. Може кикарда, тушете. Но ти нали кикарда беше у мен, бе? Тебе ли, у мен е кикарда. Да, хора ме е постоянно да чупим вече. Ще рискувам. Добре, само още един има. Аз ще се погрижа така. Ох, майко, това трябва да я кимат. Не е задължително. Аз имах. Окей, бъл. Имаш бъже, имаш бъже, макар е. Това само един. Значи мога да чупим. Да, аз сложих от тика. Ау, кукри! Маааа! Everybody stays down. Bite your tongue, hero. Ай, спит, вали майка. Оле, това мое да задържа, бе. Ай, стига, бе, какъв е този уникален пистолет, бе. Come with me. Това като... И така се прави на one down. Come with me. Everybody stays where they are. Nobody moves. Аз мисля да скоми. Вече да ги пускаме чанци, защото да ни скоми накрая, да ни фелни беше. Аз директно ги махам от магазина. Смисъл, ако дойдат гардове да ни ги вземат, не гардове ми полицаи, за да ни ги вземат, сеща се. Не, те не обикаля. Don't move. Пак имаме и си един джамалис. На някакто имаш? Още два. Nobody move, nobody talk, and everybody lives. Те там мисля, коя ще правим? Не знам, аз тази ще направя само за някакви. Кога правя тя вински ограда и всичко? Мача, да не си. Може Джива Ристор да правим или авторството? Stay. Джо, рестор не плаща много. Stay down, everybody. You got something to say? Keep your heads down. Не е чак толкова. Stay down, everybody. По-добре ще е да направим фрейм. Добре, гледайте пак хубаво да не сме пропуснали. Аз съм някой да ми подава турбите, аз ще ги товара. Аз ще ги товара. А, чакай, тук е нещо видя. Абе, всички да товари. А, този цивили. Уей! Down! Аз ще го завърша. О, тук има банкомат. Аз ще ги отваря. А, тук има и си имам джамър? Аз имам два. Вие товарете, аз ще да... Това нещо го пришете. Управи го този бъл. Това е... 390 000. Убивай го. Няма какво друго да направим. Един пакет остава да вземе. И ги е бонус експи. При мене има още 7, дето остават. Ама аз, защото имам DLC-то ви. Това значи 7, потърсете ги малко. Ми да, той без това. Тук чакаме дрила тук в това при колите. А, той там ли има дрила? О, тук има хора, много хора. Ми уби ги, а не, не дей ги убием, ми ни пустях. Не дей, ще много, ще вземем баяк. А? О, тежко кашля, не умирам. Мирин да дай. Ой, ще да търси пакети. Няма, само защото съм много. Ще намерих 3. Аз съм доста бързак. Очай да апгрейд на дрилчето.
Това беше най-голямото, най-доброто изказване. If you want more, stay and get more. Да, може. Да. Нещо по-умно да бяха измислили. Значи аз там има още турбиле. Само е хумнал на гей. Аз повече турби не видам. А я виж аз... дали се отвори това в една скаричка. Не, аз го апгрейднах сега. Стрелката тук направо пуши. Чакай да погледна за... О, 230 000 за една турба. Значи аз хода само търса пакет. Така ли? Ей, хора, о, колко близко бях. Я ще с... Аз ще отивам да търся пакети. Аз ще да търся още един банкомат. Има ли още? Само пакети. О, тук има един, ела при мен. Окей. Ей се. Хайде да потърсим в сградата, да какво търсим навън. Аз търсих няко. А, не видих едно! Found it! Не. Аз знаех, че ще има вътре. А, познайте в сейфа, какво имаш? Ой, тук има сейфа, къде да сложиш бъда бишон на бурген. Ай, сте изчупили, е. А това какво правим? А, тъм. Ай, де! Това че, бе? Оставай! Down! Кой ще чупи стъклото? Не, аз го казах, че ще чупи. Get down! Имате ли въже, Дари? Не. Нямаме въже, смайче. Дари, бе, не беше от стъкло. Беше много надалеч, нямаш как да чуи, не мога да го чуи. Не видяха и мене, аз бях отвънка, обаче не бях към тях. Аз пуснах... Не мой да е от такова това. Аз пуснах и CM Jammer, не знам какво просто. А, ето тук да мерих. Ето как се спокна, бе. Е, CM-а не трябва да се спира, трябва да си иди така, как се го става. Има още 5 гейдж, пако е. А, ето още един. Вече има 4. А, ето тежко бонус. Търсети и пустел, стълбите. Да, там е най-вече има. И два намерихме доказаните. Еми, това е смисъл. Аре, по пиката. А, ето тук намерих още едно. Браво, бе. Още две. Как са го скрили в рафчето? Изи пари. Много яка маска, между. Мъс. Това не е ли? Браво, бе. Изи, о, 3 achievement. На мен един. Те дори не съзнаха, че да ви е по-бързо. Е, това беше от там трети или четвърти епизод, не знам кой точно е. О, и аз получих 3 achievement. И да, това беше от нас. Довиждане.